бяха скандалният камион, събирахме на София. Това е скандалното на нашия камион. И съответно казаха и в обедната емисия, в спортната, мисля, че на BTV, разследването срещу българския отбор и Орлина Алексиев продължава. Не е хубаво, разбирате. Не е хубаво, защото първо не е вярно. Няма разследване срещу нас. И второ, на черният един труд толкова години, който съм хвърлял и аз, конкретно за спорта и за тия неща. Нали, не е коректно. Не знам кой ви пише за главите и как е. Сега съгласен съм, че трябва да има интересни неща, но нямаше скандален и не е скандален. Срещу нас няма разследване. Вчера обявихме, показахме, разказахме. Влизаха вътре, снимаха. Всичко възможно направихме. Но това не спречи да пише скандалния камион. Това е. Питайте, какво искате. Говорихме.